20 години по-късно и аз съм се променила, и вие сте се променили. Вие сте адвоката, който видяхме тук-що в последния кадър. Тогава адвокат на Мартин Божанов. Тогава си спомням, че се свързахте с телевизията от името на Мартин Божанов, след като излъчихме тази поредица от разследващи репортажи. Сега ви каня като човек, който може да хвърли малко светлина какво се случи след това, защото те го покриха, Мартин Божанов, и как се е развил през годините живота му. Здравейте, добре дошли в ефира на Фокус. Добре дошли, благодаря ви за поканата. Странно ли вие да гледате тези кадри? Странно ми е много, да. Не съм същия адвокат, слава Богу. Или не е така? Тогава сте на 30 и няколко години. Да, да. Кажете ми, какво се случи след това? Тези три апартамента, за които тогава разказахме, попаднаха ли в неговите ръце? Защото имаше много шумно ангажиране на районната прокуратура и Славчо Кърджев, който цитираше, че Филчев е прекрасен главен прокурор и следи изкъсо нещата. Какво стана? Стана това. Там беше една много интересна симбиоза. Славчо Кържев, Слави Крашевски, нотариуса. Са студенти, приятели. Те са били са студенти? Да, едни легенди, че на времето Крашевски помогнал на Кържев да стане окръжен районен прокурор. Познавах ги двамата тогава. Аз бях млад, амбициозен и всъщност специализирах борба с имотните измами. И заради това се озовавах в такива дела. Как ви потърси Мартин Божанов тогава? Как попадна на вас? Вече имах някаква популярност или експертиза. Като човек, който се занимава с такива случаи? Като човек, който се занимава с... Вършиха ли си по това време услуги Крашевски с районния прокурор Кържев? След като... началото... Сега, факти и данни не мога да изнеса, но... Да, всички знаеха, че са в близки отношения. Че са си вършили... Са били годината е 2004-та. Това 2004-та. Първите му измами или горе-долу са на... Долу-горе, едни от първите. Първите, които публично станаха известни. Имало и преди това, според мен, нали, но това са първите, които станаха известни. Той кога ви потърси, след като излъчихме тези репортажи? Да, той тогава ме потърси с... След първия, втория или третия? За опровержение, че не е измамил леля си, че не е извършил нищо нередно. То беше изненада и за мен, защото жената, като изпоменах името, изведнъж тя каза, това е моя внук. Да, и след това тя самата не води дела срещу него за този. Племенник и беше, да. Да, тя не води дело за този апартамент срещу него, нали? Тя се отказа на следващия ден. Да. На следващия точно ден. Точно така. И той искаше дари някой да каже, че не е измамил леля си. Колко годишен беше той тогава? Той може би е 71-ви. Още тогава ми направи впечатление, той щеше да мине с колата си през нас, че да. Не се страхуваше от последствията. Меко казано, арогантен, експресивен, динамичен, вулгарен. Беше ли притеснен за тия репортажи? Не, не. По никакъв начин? Никога. Защо? Не. Кое му даваше самочувствие? Те такива хора си вярват. Дали не му даваше самочувствие и някаква протекция, която е ползвал? Тогава още не. Тогава, такива, според вас, ако беше спрян тогава, можеше ли много неща да не се случат в последствие? Това, което искам да кажа, че е важно да говорим днес, е, че той не е върх черешката на тортата. Той е върха на Сирия. Това бялото деца вижда най-отгоре. Това е една метастаза в съдебната система, която ето виждаме 20 години. Тоест с чисто съдебно минало. С чисто съдебно минало. Цитират са 200 имотни измами, цитират са какви ли не невъзможни престъпления. Само да ви питам, той е цири и пукна ли се? Не. Какво виждаме в момента? Напротив, сложиха му лепенка. С убийството му? Да, с убийството. Аз имам особено мнение. България прие отмяна на смъртното наказание де юре. Но де-факто смъртното наказание в България никога не е отменено. Вие виждате, че всяка година по 3-4 знакови герои на прехода им се изпълнява смъртната присъда, която не издава съда, за съжаление. Кога започна това той е да бъде протектиран повече? Кога стана част от системата на съдебната система? Тя съдебната система е многопластова, обхваща един огромен социален реал. И там пред миналия век е било стражари апаши, след това става стражари апаши и прокурори. Имаше една приказка, че дошъл горски, изгонил ените и другите, нали? Но в крайната сметка там има всякакви хора. Той как се внедри? Кой го вкара? Слави Крашевски, който... Никой не може да се внедри по собствено желание да каже, аз съм по-умен. От другите ще дойде и ще променя системата нотариус, и ще я накарам да ме търпи. Аз не знам дали е жив още. Не съм чувал да е починал. Слави Крашевски. Той да. Беше, знам, че е заличен от... Как се казва? Той е на преклонна възраст, но... Единственият е заличен. Бих могъл да кажа, че той
няма нито една влязла в сила осъдителна присъда. Нито една, както Мартин Божанов. Как се измъкваше? От тия случаи как се измъкна Мартин Божанов? Ще кажа, не съвършенство на съдебната система. Не проведена съдебна реформа. Всеки един имот, който е бил предмет на имотна измама, собствеността му може да бъде възстановена само с решение на съд. Вие измъквахте ли го? За измъкване не съм. Вършил съм си моята професионална работа. А въпросът е, дали по тези няколко случая той беше ли съден в последствие? Не. Всичко не. За тези няколко случая може да имаше предварителни производства, имаше разпити в досъдебно ниво на наказателното производство. И след това той спря да ме търси. Нямаше нужда от моята помощ. Нямаше Тоест, нужда. Тоест системата го е му е позволила да се измъкне. Се дезинтересира. 2004-та ли е пак или дена? По-късно? По-късно. Малко по-късно. Да. Помните ли годината? Не помня, там да речем, че до 2008 съм имал някакви контакти с него и ми беше много интересно как на този човек всичко му се отдава и независимо от нещата, които върши, в един момент той остава сух. 2004-та година той открадва дело на Крашевски. Това се цитира широко. Та е легендарна история, обаче това е част от митологията, съдебната митология. Едно и има хартиено дело, присъда. Хартиена папка, дело. Папка, дело. Да. Хартиена папка, картона. Той влиза картона. Заедно с някакъв седи в роднина. Една туалетна в съда. 2 години. Никой не я вижда, никой не я намира, нито чистачките, нито ходещите да ползват тази туалетна. След 2 години я намират и свалят отпечатък от чичото на Мартин Божанов от тази идеално запазена за тия 2 години влажни условия. Тоест, вие смятате, че е подхвърлено това, така ли? Да. От кого? По една случайност бях чел делото. И ми направи причина, че 2 години никой не е видял, че една наказателна папка седи в съда, която Мартин бил откраднал. Да, не сте го представлявали в това дело? Бил съм на някакви следствени действия. Но беше делото. Много интересно как така Мартин влиза в... Кой го оправда, ми кажете? Не се стигна до повдигане на обвинение. Говори се, че е имало оправдателна присъда тогава той. А, за папката, да. За папката. За папката. Кой го оправда, помните ли? Това беше, толкова беше... Не, съдията се свърши правилно. Кой беше съдията? Помните ли? Не помня. Искате ли да ви припомня? Дали не е бил тогава младши прокурор Георги Ушев, който в последствие стана шеф на специализирания наказателен съд, визитката на Гешев. А, да, да. Той ли беше? Мисля, че имаше някакво участие в случая. Минали са доста години. Преди 20 години той е младши съдия. Но беше абсурдно. Разберете, в районната прокуратура. Да, но беше комиксово. 18 години по-късно е шеф на специализирания съд, наказателен съд, който е визитката на Гешев. А междувременно, знаете тази история, за една, за двама съдии, които са заплашвани, едната съдийка да е заплашвана и е казано тогава, т.е. една от заплахите е, че този човек е бил близък до Гешев, до Певски. Ще кажа, да, тази съдийка е известна със своята непримиримост, със своята будна гражданска позиция, с това, че не търпи недъзите на съдебната система и нещата, които не й харесват. И с кого се е заплашили? С ПИК. Извинявайте, това е скандала. За мен слушах, Нели Куцкова ми е била, аз съм бил на стаж при нея в окръжния съд, като преди държавния изпит, след държавния изпит, като задължителна държава. Много правилно го каза. Проблема е невероятен. Защо може някой да заплашва двама съдии? Кажете в ми, коя държава може да заплашваш съдия? Още тогава ли той разви ли приятелство с този младши съдия тогава, Мартин Божанов? Той развиваше приятелство с всички хора, които могат да са му полезни и удобни. С съдията, който го е оправдал, след това развиха ли отношения? Не съм бил, не мога да говоря. Аз съм адвокат, все пак професионал. Внимавате какво казвате. Това е професионална деформация. Винаги говоря това, което знам или това, което... И за което няма да ви осъдат. Вероятно. Те Мартин не осъдиха, че адвокат ще осъдят. Айде да го видим това нещо. Около Мартин Божанов е имал кръг от адвокати, на които той е прехвърлял имоти, които са се облагодетелствали от него. Вие да не се окажете част от този кръг. Слава Богу. Имахте ли предложение за това от негова страна? Аз съм 29-30 година започнах като адвокат. Имал съм всякакви предложения. Мартин Божанов е поредният именит клиент. Който сте имали?
Кога последно... Който вече е покойник. Кога последно сте го представлявали? Кога последно ви търси? Може би 2008-2007 година. Нещо. А кога последно сте го виждали? Последно съм го виждал миналата година. Вече от другата страна, да. Тоест... Защитавах един мой клиент срещу Мартин Божанов. Който какво беше се случило? Беше му взел имот? Беше му взел един договор за наем и оказваше срещу него натиск да му плати някаква сума, за да си няма проблеми колко с прокуратурата. Голяма? Колко голяма сума? Не мога да изнасям подробно се без съгласие на клиента, но не беше малка сумата, но парадираше. Ивайло Багалова говореше за 100 000 евро. Не, не беше така сумата, но парадираше с прокуратура, с БОП. И как завърши това? С ДАНС. Парадираше ли с политическите си контакти? Да, споменаваше, че там па няма кой да го бутне. Нали... С кого споменаваше, че е близък? Индиректно ДПС, Певски, такива неща, не кажеш. Индиректно или ги казваше? За Певски споменаваше, да. За Гешев говореше ли? За Гешев казваше, нали, знаеш, че кой е главния? Главен прокурор има само един. И пък, ако искаш да имаш проблем с него, нали, аз мога да ти го уредя. Но, в крайна сметка, да речем, инстинкта ми подсказа, че по-добре да не се забъркваме в тази история. Нещо успях. Само да ви питам, как завърши този случай? Вашия клиент плати ли? Постигнаха взаимоизгодно споразумение. Да, плати. Плати извън съдебно. Но беше по-добре да не се изправяме срещу тъмната страна на правосъдната система. Кого убиха в началото на тая седмица? Ако можете да ми кажете. Бушон. Убиха някой, който може да се разприказва неуместно. Убиха някой, който може да каже неприятни неща за съдебната система, които все пак ние вътре в системата ги знаем не от вчера. Нали? Факт е, че без такива безобразия, без чадър не можеш да вършиш. 20 години без присъда на пъпа на София да си правиш каквото си искаш. И още един въпрос. Имало ли е частен клуб за магистрати, както изнесе Николай Стайков вчера от Антикорупционния фонд? Имало е място, в където хората се чувстват специални. Магистрати и съдии? Да. Вие били ли сте там? Затова го закриха в специализирания съд, защото той беше такова място. Самия специализиран съд беше специално място. Беше специалното място. И след това си имаше и специалната кръчма за специалните хора, за специалните неща. И те можеха да съсипят съдбата на когото си решат цялата държава. Много правилно го закриха и специализирания съд, и специализираната прокуратура. Когато преди 20 години ви снимах, не съм си представила, че след 20 години ще бъдем в това студио и ще ми говорите тези неща. Благодаря ви, че събрахте смелост да бъдете гост в предаването на Фокус. Продължаваме с следващите ни.